Совещание. Направо пиро в земята, човек. Да. Откачиха му гърнето. Гумите ли? Да. Бах гума, да, се стърка, мама. Но ясно. Се стърка. Сега ще ги палят общо, човек. Това трябва да се види. Аз нищо не виждам. Вижда се. Искате да излезем на пътя. Да. Бах! Това беше добро, човек. Само един къде ще стане. Не, човек, има гума всяка. Вие какво става, скуче? Всякъде гума. Пилиха общо гумата. Нещо не ти пращам. Два пъти ли ги пиляха? Да, знаеш колко ги пилиха? Идат. Бе, утре, другия ден трябва да ми прачат. Утре аз съм Стара Загора. Следващата събота неделя трябва да ми плащат на баба телефона. Айде, идват. Ето един скейтбордист. Скейтбордист? Да. Последното беше най-яко. Снима ли са? Това е Сузуки. То не го вземам кафе. Вон дали е това? Същите са Сузуките. Сузуките ли? Да. Ей, това е. В кой е тук, бе? Това да не идва още един, бе. Не, само постаче. Направо са изкопали асфалта, че. Тук направо. Да. Това се изкопали направо циментова. Да. Това са части изгорява гума, врата.
Това човек! Излеза от дима. Айде още малко. Прави се кръчета човека. И от него остана само дим. Целият център е в букуци.